50 на 50, обади се на приятел. Готов ли си да играем? Готов съм. Драгостина, твоята игра в Стани богат започна. А въпросът е, коя организация беше спасена от фалит през 2020 година с дарение от своите фенове? Топлофикация София, ПФК Левски, Канал 2001, Александровска болница. Аз съм фен на Левски, също успя да даря скромна сума. Мисля, че и вие сте левскар дори. Да. И... нямам право, но да. Окей. И да. Затова това, че ще... е син декор, нищо не значи, но да. Левски forever. Йоана, готова ли си? Разбира се. Твоята игра в Стани богат случайно започна. Въпрос. Кой израз се използва за описание на необлагородените инфраструктурни места или такива с малка растителност? Сатурнов натюрморт. Уранова инсталация. Лунен пейзаж. Плутонов портрет. Кой израз се използва за описание на необлагородените инфраструктурни места или такива с малка растителност? А така, ще ти внимателно, да? Разбра ли го въпрос? Горе-долу, да. Айде, за кое се чудиш? За урановата инсталация. Значи, така. Необлагородена, значи урановата... Минаваш и казваш, това прилича на уранова инсталация. Да. Чува ли си някой от другите? Може би лунния пейзаж. Може би? Лунен пейзаж. Ти си геолог, нали? Точно така. Уранова инсталация, там има благородена руда. Плутонов би трябвало. Кой израз си чувал от четирте? Урановата инсталация, може би. Така ли? Ние имаме помощни средства в играта. Не се колебай да ги използваш. Добре, ще ползвам 50 на 50, моля ви. 50 на 50, добре. Жокер 50 на 50. Нека компютъра да елиминира два грешни отговора. Минаваш покрай едно място и казваш. Значи това направо е като Сатурнов натюрморт. И другото. Минаваш покрай едно място и казваш, станало е като лунен пейзаж. Значи нашата публика пощракля, някой ще припадне след малко. Може би да. Сатурнов натюрморт. Трябвато видя, че имаш много добра лойка. Ако държиш, нямам никакъв проблем с Сатурния натюрморт. Искаш ли го? Моля? Или все пак предпочиташ да е С, защото и може и я. Добре, отговора. Сатурнов натюрморт. Окей. Okay. Предполагам. Маркираме ли отговора? Да. Маркираме отговора. След твоето идване в нашата игра, тук, ще настане абсолютен Сатурнов натюрморт. Не си ли чувала отговора? Значи, като минаха багерите оттам, е станало, или пък не са минали багерите, е станало лунен пейзаж. Грешен отговор. Готов ли си да играеш? Да. Играта ти в Стани богат започна. Въпрос. Къде се носи чантата тип банан? Диагонално през рамо. На двете рамена. На кръста. Обвесена на лакета. Аз лично съм виждал да носят подобен тип чанта банан през рамо. Сега е много модерно. Тук питаме, къде е създаден този банан, за носене къде? Според мен на кръста, защото е най-удобно, най-удачно. Така че маркирам отговор С на кръста. Ма ти ма гледаш постоянно, има питаш, има питаш. Питаш ли ма, моме? Има ли такава песен? Има. Няма да ти кажа. Маркираме ли? Отговор С на кръста. Маркираме отговор С на кръста. Ей, разгледа е първа, сигурно съм обрал. Продължаваме играта със следния въпрос. Гербът на кой град представлява орел, летящ на тривърха планина? Разлог. Никопол, Ахтопол, Долни Дъбник. Ахтопол е на морето, предполагам, че не е това. Никопол също силно се съмнявам. Предполагам, че е Разлог. За първи път, за да съм честен, ще кажа, че срещам наименованието на Долни Дъбник. Не съм запознат къде се намира. Ма цялата публика знае тук къде е Долни Дъбник. Две трети са от Долни Дъбник.
Има и отгорни някого. Орела е планинска птица, краля на... На птиците, да. Върховна птица. Няма да рискувам. По-добре. Мисля да попитам публиката. Тук добре. Са, за да се забавлявам, но... Хората тук от долния дъмник ще помогнат. Добре. Жокер, помощ от публиката. Скъпи приятели, време да се включите в играта и да помогнете на Гоце. Отговаряйки на въпроса, моля гласувайте. Виж колко много проценти има за отговор А. 21% за Никопол, 10% за Ахтопол даже са дали. Нали? Тривърхата планина Ахтопол, тя е известна. И 6% все пак са дали за родното си Долни Дъбник. Просто. Нека да маркираме отговор А. Маркираме отговор А. Стана ясно, че не си бил никога в Долни Дъбник. Да. И не си бил също и във верния отговор. Разлог. Долни Дъбник, близо до Плевен. Известен като една от, може би, единствената петролна база на България. Някои от дъбниците. Оттам се вазеше или трябваше да се ваде петрол, така или иначе. Дъбниците са известно място до Плевен. Щеш да е като Дубай, ама не стана работа. Долна Дубай щеш да се казва. Или Горни Дубай. Левски форева. Добре. Звъним на Стефан. Ало? Добър вечер. Стефан ли е? Да, съм. Обажда се Михаил Билалов от Стани Богат, играе с Изабел. Имаме една новина за вас, тя е малко неприятна, ама утре се жениш. Да, така е. Съболезнование. Готов ли си за този експеримент? Готов съм. Твоята игра в Стани Богат започна. Въпросът е следния. С чия дейност има родство и прилика идеята и делото на българските комити, европейските депутати, френските партизани, руските боксери, испанските алпинисти? Комита е сродна дума с комитет. Така че интуитивният ми отговор е европейските депутати. В интерес на истината, когато се чуя с дядо ми, не знам защо останало ние във времето, един поздрав. Ало, комита, как си? А? Единственото друго, с което бих могъл да го свържа, е френските партизани, защото комитет, освен с политическа дейност, би могло да бъде и революционен комитет. Може би ще използвам един жокер. Жокер? Кой? Бих се доверил на публиката в случая. Добре. Искаш да кажеш помощ от нашите комити? Помощ от нашите комити. Що смеете? Нека да видим. Комити? Какви комплименти ви правя? Следваш въпрос. Коя част на автомобила представлява устройство, свързващо три вала и прехвърлящо въртеливо движение между тях? Накладки. Диференциал. Свещи. Ресьор. Като машинен инженер, по-скоро студент по машинно инженерство, съм изключително щастлив да знам отговора на този въпрос. Накладките се използват при спирачките. Те се притискат към спирачните дискове, за да спрат колелото от въртене. Свещите се използват в цилиндрите на двигателя, за да помогнат на горивната смес да се запали, да се получи експлозията, която задвижва мотора ни и съответно колата. Ресьор, не съм сигурен какво е. Като кажеш, че не знаеш какво е ресьор, публиката се възбуди. А. Видях 10 рекции, които казва, леле, то не знае какво това е ресьор. Брат, е това е ресьор. Аха, това е ресьор, значи амортисьор. Не ти казвам. Добре. Ще просто сядам на стола. Какво най-често може да се чуе в TikTok? Музика, проповеди, тича чороликане, звънене на будилници. Не следя TikTok, по-скоро съм привърженик на YouTube. На тубата? Да, основно. Но мисля, че повечето от тях имитират музиканти и пеят, така че залагам на отговор А – музика. Кой от плодовете продължава да зрее и след като е откъснат? Ягода, диня, грозде, банан? Отговор Д – банан, не е ли? Не ме питай. Не ме питай. Нашите хора тук клатят глави. И какво продавате в магазина? Авточасти. Авточасти. Те не зреят авточасти. Те струват скъпо просто. Добре, отговор Д – банан. Маркираме? Да. Маркираме отговор Д – банан. Да. Верен отговор сега. Василена, аз ли те притеснявам нещо? Не. Не? Кое? Никой, просто се ушашках. Някой тук от публиката, някой да ти показва знаци, неприлични движения, такива работи? А?
Има ли някой? Не, не. Кажи ми го, ще го... Не, не, не. Окей. Хора! Не спирайте потокара Василева. Левски форева. Звъним на Никола. А той сами... А той е колега адвоката. Ало? Добър вечер, търся Никола. Да, здравейте. Здравейте от предаването Стани Богат. Михаил Билово се казвам и играе с Деян Рангелов, който трябва да отговори на въпрос за 20 000 лева. Добре. Сега ви го давам. Готов ли сте да го подкрепите? Напълно. Благодаря ви. Готов ли сте? Да. Брой. Кит, какво ражда сънят на разума според заглавието на една от гравюрите на Гоя в серията Капричос? Любов, чудовища, разгул или война? Чудовища. Чудовища. Сигурен ли си? 100%. Е, мерси, ще почерпим после, значи. Айде, кажи на водещите как се казва котката, само да разобравя. Как се казва кое? Котката ми. Как се казва котката? Джаро. Джаро се казва кучето ми. Ето. Имаме куче и котка заедно. Синиме и една риза даже. Да. И един и същи астролог. Да, не, астролог всъщност, да. Астролог, Алена. И сме родени в един същи град. Така ли? Да. Къде? Русе. Забравя къде съм родени. Ако искате да се разменим, да. Я... Ти ако спечеш 100 хиляди, трябва да на 50 да делим от човек. Не, добре, няма проблем. Само още 3 отговори, дай.